далеч от гората на хората, с разклонените им проблеми и банална така от злобата. Ти казваше, дяволе, че коленете на хората са за да паднат и молят се с брадичка, забита в земята, като съдило пробило дупка за цветята на злото и в замяна друго нямат. Някаква си там душа, аз казвам сега, хората са като капки, ритъм на среднощен дъжд и извън временен ценокос на всеки. Хората са сянка на останалите, които отказват да познаят. Аз казвал съм, че без да огряла съм, и ако бях човек, щях да съм песен. Всъщност щях да съм много песни. Яко птици, яко птици, всичките птици. Или тъй като не харесам птици особено, щях да съм слънчана нощ на лято. Част е сега водата под мене, с цяло ято в полет на осмици. Остави ме мене, аз наведомо си плащам невидимото в простотата на окото ми. Кажи ти как си, дяволе, как е лъжата да бъдеш отричан, за да те обичат. Още ли я мислиш за истина? И колко земни образа обземаш чужди? Само ти си самота сред всичките селица. Зашибахом на клепа пред нищото, на което просто му липсва любов. Явно се клевета е да можеш толкова много и да не вярваш в измислицата си, че творението ти пред мене е от всичките и лоши страни съвършено. Виж я, бе, как се разкри, кога се случи, аз заедно с бедом в гърдите да падна пред глезените и с братичка забита в земята. Ранен, но не прескочен.